Аз съм Петя Антонова и се занимавам с това изкуство, наречено мода, вече повече от 15 години. Тук съм да споделя с вас модните тенденции за пролет-лято 2019. Ще изброя основните дрехи, които трябва да имате в гардероба си. Тренчи или така наречените шлифери. Заложете на червения цвят. Не пропускайте и гащеризоните, вдъхновени от 80-те. А това е един от най-атрактивните цветове за пролет-лято 2019. На мен ми е любим. Да не пропускаме и флоралните мотиви. Заложете на тях. Да не забравяме и денима. Изделията от лъскав плат са много модерни, сребро или злато, украсени с паети и кристали. Тенденциите влизат и асиметричните кройки. А пък класическата визия е винаги на мода. Ето и нещо прозрачно. И още малко за сезона. При прическите всичко от 90-те години е много модерно. Отправихме предизвикателство, за да проверим какво научиха участничките в първото издание на Мания Модна академия. Изтеглихме 3 от тях на случайен принцип и ги предизвикахме да променят визията си. Всяка от тях разполагаше с точно 15 минути да се облече и потопи в модните тенденции на пролет-лято 2019. Всичко нужно те откриха в магазин Мания. Резултатите бяха страхотни. Момичетата изглеждаха като звезди от модния подиум с находки от Мания